се записваме. Дай Така. направо да се заглушим. Не, бърз запуск на Hornet, ето го, хоп. Батерия, APU. Подаване на кислород, затваряме кабината, нали шуми. Тук си настроим какво ще изхвърляме. Chaff layer. Разориентираме авиохоризонт резервния. Така APU-то е готово, включваме на десен двигател. Изчакваме да се развърти, ако се развърта, включваме LED дисплей, десен дисплей на шлемника хелмета. Че сега е до край и хъда до средата аз го включвам, който иска може да си го усили до края. Така искаме 30%, имаме ги, включваме десен двигател за запуск. През това време Bleed Air се върти на 360 градуса, включваме радара, включваме на граунд системата за Align и навигация, а ако си на кораб се включва на CV. Така, лев двигател е за кончен с запуска, т.е. десен включваме на ляв двигател. Така е, че сега е готов, включваме Store Heading. Това тайм си го махам, защото часовника ме дразни на хъда, който иска може да си го остави, разбира се. Така през това време AFF on, Data Link on. 30% се развъртя и левия двигател, включваме левия двигател. Така. Минаваме на радарната станция. 4 бара. 20 градуса по азимут. Датата на 16 я слагам. И сетваме радара. Range Wile Search го сменяме на Track Wile Scan. И радара е мапнат. Отиваме на меню, два пъти меню, HMD Helmet и Align Helmet. Двата кръста трябва да са в едно с бутона S. Не, бутона S е Catch and Catch. Синхронизирам. Намествам за по-хубава синхронизация, така после Roll синхронизирам. И минаваме пак на радарен режим. Изчакваме алайна. 0.5. Окей, що ми спише, алайна е готов. Минаваме положение граунд на положение NAV. Два двигателя запуснати, алайната система, мапнат радар. Може за открилките си оправим и си включиме фара. И това е общо взето с запуск.